Какво бълхарници, аз съм Помяра и днес има нов клип. Днес сме с Чичака. Здравейте. Тихо Преди да започнем, може да се абонирате, там да лайкнете, да коментирате и това е. Разгледаме Chapter 6, 39, Chapter 6, кой сезон сме? Chapter 6, сезон 4, Хареци, пак сме тук са. Ще падаме... Къде падаме? Аре тук. Айде сега, локин. Еми са хора, сега ще локинваме тук, правя сеща се, Хора, ще има много скоро клипове и даже на една игра, няма да ви издам името. Майнкрафт се казва. Мамо, какво това бе? Кое? Мамо, бе? Чакай, глеса. Баси пустиняк. Опа, грешното оръжие. И хора, абонирайте се малко повече хора, че в момента са се абонирали Криси от другия му канал, семейството му и двама негови приятели. Не е така. Не е така. Маслен? Хора, напишете дали искате още да ви дам на Fortnite, ако да на Battle Royale или на Real, защото на нас не се игра Battle Royale. Да, Battle Royale е треш 10 000. Потно мангалче 5 милиона. Аре, да идем да вземем, да се опитаме да вземем това, ако искаш. Медальона. 1 billion, zillion, jillion, dillion, cotillion times later. Тия са, може би, истински. Не може би. Според мен си... Да, истински са билдът. Ой, какво стана бе? Криси, тука ли си? Е там. Кракнат. Скачаме. Ето ка, Криси. Колата кракнат. Сега имаш. Тук има боболечи. Той е на малко. Тази игра. Не, виж. Браво. Тук има още един. Ето го. Тръгна си. That's quite big. Ето го. Мислех. Дед. Вау, ще окума, има. Чакай, че се обърках. Добре, това не ни кемпи приятеля му. Peoples. Пеопле. Peoples. Тука долу. Еге, видей. Там има един. Май останахме с всички. Там... Няма. Там долу. Мама. Там. Един е там. Лети. Кракни. Някакъв ни лети. Криси, до нас. Не! Full damage! Ако искаш, мога да дойдеш да ме ревайвнеш. Ако можеш. Вече се пробва. Но той е точно до мен. Не, как ще се първа това? So much, you may even get tired of winning, and you'll say, please, it's too much winning, we can't take it anymore.
предвид, че първата игра е загрявка. Ако искаш ето... Тука. Искаш ли? Boring! Тука съм. Добре. Meanwhile, Какво викаш? На двама човека. Какво толкова? Но са повече. Че и това ще бъде край на клипа. Да. Къде е това? Аз го не виждам. Там има един. Добре, ботова си. Брат, абе! Аз не мога да го... Майко, какъв е то ужасен им. О, не. Май ги убихме. Двама ли бях? Да. Напишете в коментарите дали ще ви хареса да играем Майнкрафт. Да. Ако ви хареса, ще напишете. Ако искате да има още клипове на Майнкрафт, ако не, ще ги редуваме примерно Майнкрафт, после тама Fortnite, Roblox. Не, ладно. Добре, без Roblox. Само когато съм много отчаян, ще има Roblox. Видеото на Майнкрафт, че е септември месец, второто ще е декември месец. Крис просто ви тества да види кои сте истинските фенове. Да. Дали ще останете с мен до края? Или ще ме предадете? Говна такива. Не бе, шегувам се, аз ви обичам. Давай, аз така мисля. Аз ги обичам, бе, бе. Бил сме в мазето си с един да обработвам видеята ти. Предете помощ, може да. Не ми пращайте. Не Само ми заслужих. духи и супа за целия ден. Ай, ходим на... Добре, ще се пробвам да съм по-редовен. Утре, ако днес ти дам клипа, утре ще успееш да го обработиш. Днес не знам дали ще мога. Утре, ако ми го дадеш, ще утре ще го дам. Чай да е на обратната посока. Ако утре ти го дам, утре... Майко! Сега, walking. Еми са хора, сега ще локинваме тук. 5 minutes later. Yes, very sad. Anyway, it got me. Fortnite Battle Pass. I just shit out my ass. Похарници, трети рунд. Миналата игра беше малко... Няма да коментирам. Айде, е тук. Не, е тук. Къде? Е там виждаш, на бялото. Аха. Ама това как бие, защо бие демидж? То буквално няма логика да бие. Тъй като скочиш от зиплайна не биеше демидж. И аз знам, че не биеше демидж. Баси ботовете сме. Давай на другата страна, аз само скачам по тебе. Ма аз мисля, че казах, давай към на другата страна го казах много тихо, ти не ме чу и се забил мене. Не, чул го, просто вече бях се качил на това. О. Да, аз не мога го целам много ясно. Яла, кот. Той го пикекснах, той даже лефна май. Ние ги убихме по едно и също време. Заради това явно. Аз си мислех, че е лефна. Здравей. Гледай се. Опа. Какво е това? Баце, това се появи от некъде, има удари.
Баси. Какво те удари, бе? Е това! Аз виждам нещо синьо светка тука и викам, какво става това откъде? Само поглеждам нагоре и това ми падна върху главата. Буквално поглеждам тук. Тук има някакви билдър майнери. О, легендари чест. Тебе само тебе си. Само ти имаш светва. Криси, тук е това спамещото. О, да, ще го взема. Не знам, че го вземеш. Си роден спамер. Бивш спамер. Бивш спамер. Функциониран спамер. Скамер. Кракнат един, айде идвай бързо. Айде, че тук ако ги изтрепа брат, няма... Тук килове за тебе няма да има. Давай трепи и Те трябва са да двама. хората. Те са двама. Трябва ми хелп. Истински ли са? Да. Билдът. О, виждам. Да, даже ме изстрелят. Мамо! Брат, до края на разкъпва. Кракнат. Дед. Мамо, човек, какво се случва тук, бе? Един е дед. Дед. Браво, бе. Ойс! Ойс! Кой ми прави Украина? Брат, нещо ми биеше демидж. Видях спокойно. Тук имаше едно оръжие, Уер! Уер, бе! Къде е то кур? Абе, ти изяде ли ги, бе? Ай, тук. Не бе, за музек и лава пек ми даде. А това хилма тази река. Уау, я гледай какви неща има. Мамо, взимай ги. Аз имам. Ти взимай това. Аз това няма да го ползвам. Айс, айс, айс! Е там отгоре! Ревайвинг! Ревайвинг! Той зарежда, не! Не! Кюлет си половина! Има друг! Виж, чакай, Криси! Импулските! Бегай от тука, бегай! Взимай ги и майни са от тука. Не, върних си компата. Бягай! Идват един към тебе. Не, човек, какво е това? Не, какво ми първа тя? Некви бомбета. Еми хора, свърши игра, да? Или си гледаме. Аз, да карта, че не списи да не припарва. Иди ми на това работите. Какво? Видео в канала ми, не можах да направя в победа в новия сезон. Сеш ли са ония с Juice WRLD и Snoop Dogg? Мисля, че да. И бях толкова отчаян, че накрая направих бот-лобито, за да направя победа във видеото. Верно ли? Да. Направи си бот-лоби. Да. Как се прави бот-лоби? Взимаш акаунт, където е под левел 5, влизате с него в една игра и после той лещва, когато го влезете в бос. Ти си бил смарт бой. Бях направил 30 игри за 2 дена. Мамо! Човек, то ще е тук. Не, иди с колата. Ама те ще ме чуят така. Какво го виж? Мам, какво е това, бе, виждаш ли го? Иди с колата по-добре. Ай, пуски. Аз отивам си взема работите и се опитам да не умра.
Как толкова малко ми... Как толкова наблизо отиде? Как ме блъсна? Тук не са ли нещо? Не. Това са моите работи. Да, абсолютно всички работи са ми тук. О, тия не идват сме надолу. Къде са? Не знам дали не идват на нас. Хора, надявам се екипа да ме харесал. Нещо не изгра интернета. Да, тук... Прекъсва. Въобще не ни е страх да се бием с тях. От тия ребутва. Ребутнаха. Тук метам лаунчпада. Къде? Добре, явно не го метам. Не го слагай още. Ема, то не го иска в инвентара. Какво? Добре, служи го. В инвентара ми се Служи го. случи. Да идвам ли или какво? Не знам. Ей, там! Лаунчпад доста нагоре ме блъсна. Ела тук при мене. 22. Давай да ги пушкаме, давай. Не, защо не отида от лаунчпада? О, един зад мен! Кристи. Брат, той ми скочи! О, той е хакер. Мамо, да, верно. Или аз съм слаба. Не бе, той пошава ме стреля във въздуха и не пропусна. Майко, верно. Аз го забелязах. Еми хора, надявам се екипа ви е харесал. Ако ви е харесал, може да се абонирате, да лайкнете, да коментирате и очаквайте друго видео на Reload, може би и на Minecraft. 2 месеца приблизително. Не, няма да има 2 месеца. Или на Minecraft или на Reload, ако не първо ще направим на Reload, после на Minecraft. И така, може да се абонирате и чао бълхаренци. Айде!